Здрасти. Здравейте. Здравейте. В момента е 11 часа. И нямаме какво да ядем, но пак ще направим от тази поредица. Седим. Но един човек не качи едно видео, което ядохме наистина и правихме първото такова видео. Е така, да продължаваме. Ами... Как странно гледам Вики. Между другото, може да направя ревю на някакви неща. Ай, стига, бе. Ти имаш 50... Бачи, ти имаш... И така, днеска си купих нови роли. Не дей Русе вика. през 11 часа. Не дей вика, бе. Кой си, бе? Мукни. Боже, господи. Русе през 11 часа вечерата. Ако се чуете тая музика, откъде е? От един ресторант. Преди буквално бяхме на циганска сватба. Няма да кажа кога, че може да се обиди някой. 15 часа през нощта. Фриго, камело, буфо, фадел. Тум. Са. Някакъв чечува. Ако искате, може да направим поредица. Търсим животни и ги снимаме на видео. Може да се таралежи. Може да са хлебарки. Базикам се да много са таралежи. Обикновено трябва да са таралежи. Ще търсим таралежи главно. Гущери, мущери, кущери, фущери, чущери. Ще търсим всичко. Сега... Арева. Сега, например, се опитахме да намерим таралежи, ама то намерихме един, сега не мога да намерим пак. Иска някъде в храста. Човек каза, че му има още два, един, не знам. Колкото и да са, ние успяхме да ги намерим. И видеото няма смисъл да го качваме. Какво са? Кашлям. Добре, иди си издухай носа. Аз казах, иди си издухай носа. Носа! Няма да го докосвам. Вижте нещо. Така си обърнал камерата. Виж къде е таймера. Фриго, камело, буфо, фардело. Добре, че е барма, човека е много хубав, ама не сме на 18, че да го рекламираме. И човека си е готин. Няма да казваме къде е локацията. За да не вземат повечето хора да ни хейтят. Вие как мога да харесате това място? На нас си харесва. Място е готино. Дръж телефона, аз ще оправям светлината. И за малко мисля, че стане 12 часа. И ще ми падне батерията. Тя се да мога да кача видеото до тогава. Да. 11:13. Надявам се няма никой. Кой искате да... 12 часа. Фусе. Без 57. Буквално искам да... Но искам да я покажа дискотеката, ама няма да я покажа, защото 100% половината хора ще видят. Ти дискотека ли? Мисля, че да. Не, бе, нещо между дискотека. И миналия път, между другото, имаш такова. Едно нещо само. Ако искате да ви разкажем повече за нас, Мики, Коко, Ники и Елица, ще направим отделно видео. Само ни лайкнете. Да събереме 30-40 абоната, даже 50. Ще направим видео как даже не, ако това видео събере поне 2 лайка, защото ние няма да събереме повече. И така, хора. Нали, това е целта. Да
да ви разкажем за нас. Това видео съберем поне 2 лайка. Ще направим видео за нас. Това ви казвам. Колекционираме хобита, мобита, време. Даме да ви разкажем лични данни, защото ще стане доста зле. Букамело, буфофардело. Не се зомбирвайте след телефони. Гледайте нещо нормално, като мексиканецът, Ники, който не знам си направи няколко. Що ти пата? Гледайте нещо нормално. The fuck. The fuck всички са. Ора, това беше явно от нас и айде, казваме едно чао. Чао, хора.